Това се вече Ивай Луданов. Ваня Джухайло ще помага на колегите. Господин Луданов, първо мнението ви за този двубой. Получи се добър матч, според мен. Мисля, че отбора на 17 дни подготовка трябва да дадеме заслуженето на тези играчи, че представи се максимално в матча, доколкото позволява подготовката им. Това е на първо място. Знаехме, че отбора на Равник е опитен отбор. Постарахме се да ги затрудним максимално и де-факто, ако не ме лъже паметта, те имат едно единствено положение за гол. Докато ние имахме няколко, не успяхме да вкараме, но в футбола нещата са такиви, каквито са. Реалността е такава. Трябва да поздравим феновете на Берое, че ни подкрепиха от първата до последната минута, за което им благодаря. Значи мисля да е била добра утъкница. За екипа, който има само 17 дана, кой има само 17 дана припрема, мисля да са отиграли ono што максимално што су могли одиграт. Исто така мисли да е Радник имао една прилика во трета и четврта минути, након тога Берое да е Берое играо боље, да сме имали 3-4 прилика, не сме успели искористати. Тоа е реалност. Чекамо друга утакмица, само се таму да ќемо успеат завршити и изаќи добрим резултатом. Колега, заповедайте за въпроси. Ако имате такива, Матей Бонев. Чухме от господин Петров, че те имат точно 7 нови футболисти, но как при тях, че не личаше толкова това пасване. Може ли да аз се притеснявам от това и ви питам, може ли да се гради нов отбор, без да има гръбнак, без да има основни играчи в основните зони и върху тях да се гради? Не се ли притеснявате, че гради нов отбор без гръбнак? Аз мисля, че нашата философия на тренерския щаб на целия е... Не искам да се връщам, нали, назад във времето, просто искаме да играем футбол. Искаме да върнем хората на стадиона. Това е нашата основна цел. Вярваме, че много млади футболисти, но все пак да не забравяме, че в този матч имаме две аркади, един счупен нос, а има два жълти картона. Живко за това. Живко Иванов, правил Стара Загора. Заложихте на нова схема на игра спрямо предишни години, в които Берое играеше с различна постройка. Това ли ще е схемата, на която ще разчитате като тренер? Ами искаме да играем красив футбол. Това е нашата основна цел, за да може да върнем хората на стадиона. С работа. С много работа. Искам само да ви кажа, че европейските отбори и всички отбори по принцип минимум 35-40 дена имат подготовка. Ние сме на 17 дена подготовка. Мисля, че който му е ясно за какво става въпрос, би трябвало да знае, че отбор не се гради за 17 дена. Това е решение на тренерския щаб, който реши да остави на пейката Иво Иванов. Той разговаряхме с него и той напълно е съгласен с нашето решение. Ами не, че Ахмет също се Ахмета освободен? Кой? Еми не Ахмета освободен, да? Не. Това за първ път го чувам от вас. Чу се, че отива в мере. Еми не знам, това го чувам от вас. Тагмин Ахмет е минал с футбола. Знаем, че има много. Беше на лагер с нас, така че не знам каква е тая информация. Говоря в сегашно време, в момента. Нямам представа откъде имате тая информация. Друг въпрос, колеги, ако имате. Ако
Ако не, благодарим ви. Лека вечер. Благодаря, лека вечер.